много зле там. Що? Защото е супер хубаво, всеки може да напъне и да влезе с страшна сила. Това си вземеш копието. Бъди копието му. Ще го сложим в десния ъгъл и ще дигна капака. Горе па да стърчи, така да... Има тук една... Да, може да... Виж ли това мога да го не, на капака ще стъпи, на капака, без капака. Това е горната ръста. Да, Какво снимаш, бе? Вие какви сте комици? Ако може ли да влезем? Си бати дебилеца, бак. няма да влезе. Ама стърчи половин метър. Само ако сложи губата и това като се дигне борда, тук ще стърчи малко. Да, няма ще стърчи, няма да стърчи по уста на буса и може да ми направя проблем. Зато ще го сложим така, точно успоредно на